кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. От понеделник се приемат заявления за закупуване на продукти за растителна защита и за такива за ускоряване процесите на гниене на листата на овощните видове, които се прилагат през есента в периода на масов листопад. Финансовата подкрепа е в размер до 100 лева на хектар с ДДС. Важно е да се знае, че се подпомагат направените разходи за продукти за растителна защита, които са извършени след подаване на писмено заявление до Държавен фонд земеделие преди дейността по съответния етап от борбата с вредителите да е започнала. Това съобщават от пресцентъра на Държавен фонд земеделие, като в съобщението се допълва още, че средствата се изплащат само за продукти за растителна защита, закупени от лица, които са търговци по смисъла на Търговския закон и притежават удостоверение за търговия с продукти за растителна защита. Друго изискване е те да са включени в публичния регистър на Българската агенция по безопасност на храните за разрешените за употреба продукти за растителна защита. Схемата има за цел да ограничи максимално загубите на земеделските стопани от разпространението на вредители по трайните насъждения. Очаква се средствата да бъдат изплатени до 10 декември. Финансовият ресурс на настоящата такава схема е бил в размер на 6 милиона лева. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.